Ти слънчогледи. Слънчогледи на батко слънчогледите. Аз съм Ван Гог. Сега тия слънчогледи ще ги нарисувам. Какви хубави слънчогледи. Ма няма ги рисувам сам. Къде е моя приятел Пол Гоген? Гогене! Къде си? Гогене! Ето ме! Ван Гог. Какво става, Гогенчо? Как халата? Много добра халата. Тъй, слънчогледи. Какви слънчогледи не са ще ги нарисувам, батко, ес! Скучно. Слънчогледи, мънчогледи, че това пъти шаха гледи. Я гледай там! Кое? Това се казва Ван Гоге! Айде на тъй ти! Не. Ти така, ако си решиш, аз отивам. Чао! Не. Да. Ти ако отидеш, знаеш какво ще направя? Какво? Ще отрежа ухото. Айде. Ей, царско нощче. Кръц, гледай ухото, бе, гледай, какво космато. Бе, аз само ще ти кажа, че ти си много тъп и тъй ще ходя на тъй ти. Ара, чао. И много ти здраве. Другото ми ухо не е космато. Сега ще си рисувам слънчогледите.